игра Brawl Stars. Ви, ако ми гледахте клипа, този герой го взех от Brawl Pass. Аз го взимах от Brawl Pass. То днес го взимах. Ей, само Реал Мадрид. Да. Пишете долу в коментарите за кой отбор сте. За Реал Мадрид или за Меси. За Реал Мадрид или за Барса. Барса не. За Реал Мадрид съм аз. Пишете долу в коментарите ви за кого сте. Ако сте за Барса, сте тарикати. Ако сте за Реал Мадрид, сте най-големите тарикати. Най. Биха майко, много съм слаб. Факът. Вау, убиха хора. Ето, аз го взимах, бе. Аз го взимах пропаса, бе. Аз го взимах пропаса. Той отгоре не мога да го взема, защото е с пари. Да. Той е с пари. Време да играем, последна игра. Ако не завърши на първо място, 5 игри. Чака. Трябва да се постарая. Охо, си имаме много такова. Ми от към убиха. Тук ма разкатах. Оп. Оу. Вау, то как не ме оцелва? Добре, ли ме оцелва? Не, фърли се. Абе, добре, май няма да учи на първо място. Не, последна игра. Тази бъде последна. Добре, че не загубих копи. Още една последна тази. Тази обаче наистина е последната игра. Време е да видим дали ще ги бием. Между другото, всеки петък ще има видео. Надявам се да не го забравя, защото всичко забравя. И да. Мале хора. Не знам дали ми гледахте ви видеото, как опитвам розовият лавбер. Че така те, ако не го гледахте, заповядайте да го гледахте. Между другото до вечера може да е. О, на трето му сме на първо, кой знае хора. На първо сме край, на първо, казах ли ви? На първо сме, значи. Още двама хора и умираме. Мале, братята, пуснаха братята. Давай, бе, ходите някъде, бе, там. Оп, още един, оп, на първо място. И сега, значи, време е да вземем това. Да видим, още ми се падне. 50. 500 парички. Това беше от видеото.